За връчване на наградите първо искам да поканя инженер Ивайло Иванов, председател на Общински съвет Червен бряг. Категория учител в детска градина. Госпожа Мирослава Николова Нешева, старши учител в детска градина Бодра Смяна, наградена е с плакет и грамота. Госпожа Галина Стефанова Белякова, старши учител детска градина Пролет, град Койнаре, плакет и грамота. Грамоти и предметни награди за госпожа Мариета Андреева Димитрова, детска градина Снежанка, село Рубци. За госпожа Евдокия Христова Маринова, детска градина Снежанка, село Рубци. И госпожа Марияна Атанасова Стоименова, детска градина Снежанка, село Рубци. Категория учител в начален етап. Плакет и грамота за госпожа Първолета Начева Филипова, средно училище доктор Петър Берон, Червен бряг. Благодаря ви, господин Иванов. Сега искам да поканя кмета на общината, инженер Данаил Вълов. Категория учител в прогимназиален етап. Плакет и грамота за господин Митко Бенчев Трифонов, учител в средно училище доктор Петър Берон, град Червен бряг. Категория учител гимназиален етап. Госпожа Виляна Захариева Херовимова, средно училище доктор Петър Берон, град Червен бряг, плакет и грамота. Инженер Гено Генов Ковачев, професионална гимназия по хранителни технологии Юрий Гагарин, град Червен бряг, получава плакет и грамота. Категория изявени дейци на културата. Плакет и грамота за госпожа Емилия Иванова Тилова, средно училище доктор Петър Берон, град Червен бряг, за изключително висок професионализъм и активна дейност в областта на културата и изкуството. Благодаря за наградата. Считам, че са наградени всички малки и големи, които ме следват в моята мисия за утвърждаване на българщината. Специална благодарност на господин Горанов и учителския колектив на средно училище доктор Петър Берон за това, че оцениха моята самоотверженост при работа с децата. Честит празник на всички! Пожелавам ви да сте горди българи и да се вдъхновявате от българското. Плакет и грамота за госпожа Нина Йорданова Горанова, преподавател по изобразително изкуство, дейност и извън училищни дейности. Благодаря ви, господин Вълов.
сега ще поканя господин Мирослав Михайлов, председател на Комисията по образование, култура и вероисповедание, Общински съвет Червен бряг. Плакет и грамота за Веско Иванов Генчев. Културен деец при Народно читалище Развитие 1897, село Телищ. Грамоти за още двама културни дейци от читалището в Телиш. Димитър Лаков Димитров. И Цонка Трифонова Михайлова. Грамота и предмет на награда за господин Асен Ралчев Ралчев, културен деец при Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1928, село Ракита. Грамота за Иво Савчев Христов, Народно читалище Христо Ботев 1827, село Горник. Грамота и предмет на награда ще бъдат връчени на следните изявени ученици. Средно училище доктор Петър Берон. Виктория Цветомирова Петкова, 12А. Димана Красимирова Маринова, 12А. Евелин Руменова Георгиева, 12А. Анна Мария Николова, 12А. Габриела Нанкова Иванова, 12А. Георги Каменов Йотов, 12А. Димитър Тихомиров Димитров, 12А. Ивайло Петев Петров, 12А. Боян Христов Христов, 12Б. Натали Анатолиева Антонова, 12Б. Рая Петрова Кариманска, 12Б. Християнна Владиславова Христова, 12Б. Десислава Ивайлова Димитрова, 12Б. Виолета Мирославова Симеонова, 12Б и Снежанка Константинова Тодорова, 12Б. Професионална гимназия по механоелектротехника 9 май, град Червен бряг. Цветан Силовиев Стефанов, ученик в 11Б клас и Натан Теодоров Нетков, ученик в 10Б клас. Професионална гимназия по хранителни технологии Юрий Гагарин. Виктория Атанасова Иванова, ученичка от 12А клас. Виктория да заповяда. Търговска гимназия Васил Априлов, град Червен бряг. Виктор Павлинов Георгиев, 12А. И Стефка Иванова Вълова, 12А. Да заповядат. Професионална гимназия по земеделско стопанство Александър Стамбулийски, село Чумаковци. Павлин Иванов Спасов, 12А и Ценислав Иванов Марков, 12А. Отбор участвал
национално състезание по озеленяване и цветарство Пловдив 2017, отборно трето място и първо място в категория ранжиране на кошница. Ръководител на отбора Евгения Христова Въченска, която се награждава с грамота и предметна награда. Както и Радослава Марианова Радославова 11А, Зелихана Михайлова Методиева 11А, Русица Данаилова Миткова 11А. Отбор участвал на национално състезание по горски многобой за 2017 година, отборно трето място в категория повалени и прецизно рязане. Ръководител на отбора инженер Валери Манчев Илиев. Грамота. Ценислав Иванов Марков, 12А клас. Божидар Сашев Митков, 12А. Кларк Андрианов Антонов, 12А.